Iisuse Hriste. Gospode Iisuse Hriste. Idvam pri teb sa zvjera. Idvam pri teb sa zvjera. Či ti si Božija sin. Či ti si Božija sin. Umreo za grehovete na celija svijet. Umreo za grehovete na celija svijet. I za mojte grehove. I za mojte grehove. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Ако върху мен има наследствена обремененост. Ако върху мен има наследствена обремененост. Поради грехове. Поради грехове на мои родители, на мои родители, прародители, прародители, до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода, и до десета рода, до десета рода, и до десета. Аз не одобрявам греховете им. Аз не одобрявам греховете им. И те моля те да ме освободиш от наследственото обремененост. И те моля да ме освободиш от наследствената обремененост. Ако срещу мен, ако срещу мен са изговорени клетви, са изговорени клетви, заклинания, заклинания, прокоби, прокоби, магиосничества, магиосничества, и други сатанински дела, и други сатанински дела. Унищожи ги, Господи! Унищожи ги, Господи! Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че ти ще унищожиш делата на дявола. Защото унищожиш делата на дявола. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради моите грехове. Поради моите грехове. Или греховете на моите роднини. Или греховете на моите роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Проля кръвта си. Проля кръвта си. За моите грехове. За моите грехове. И за греховете на моите роднини. И за греховете на моите роднини. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От всичките му служители. От всичките му служители. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. И от всички антихристи. И от всички антихристи. От духа на лъже пророка. От духа на лъже пророка. И от всички лъже пророци. И от всички лъже пророци. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен спасител. За мой личен спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Спаси и освободи духа ми. Спаси и освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И изцели тялото ми. И изцели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Господи, нека се моли. Идваме при тебе с твоята рабиня Йоанна. Ти казваш, че Твоя Небесен Отец не желая да погине нито една човешка душа. Амин. И ние сме абсолютно сигурни, че Ти не желаеш Йоанна да погине. Да, Господи. Ти желаеш Йоанна да бъде спасена душата й. Амин. Алелуя. И тялото й изцелено. Душа.
предани котина. В името на моя небесен отец ти заповядвам да напуснеш Аминь. Душата и тялото на Йоанна. Амин. Никога да не се връщаш. Амин. Алелуя. Там, където Бог не обрел нас. Амин. Алелуя. Бог на алкохол. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, на Триединния Бог ти заповядвам. Напускай тялото на Йоанна. Да, Господи. Освободи сърцето й. Амин. Освободи душата й. Амин. Освободи духа й. Амин. Освободи волята й. Алелуя. Ти ви там, където Бог те оприел място и никога не се връща и повече. Господи, ти чу отричането на Йоанна по мирния договор. И ние сме свидетели колко много хора са изцелени, когато повярваха и от сърце се отрекоха. И затова ние те молиме Твоето обещание, че Ти ще изцелиш всяка болест, всяка немощ и рака. Амин. На онзи, който се отрече по мирния договор и сключи мир. Йоанна сключи мирен договор с Небесното царство. Амин. Да, Господи. Болестни души, княже на болестните, в името на Исус ти заповядвам сега да напуснеш. Ти нямаш повече дял и участие и власт над Йоанна. Амин. Тя е включила мир с Небесното царство. Амин. И ти трябва да напуснеш. Напускай черния вън нечетливито. Амин. Освободи тялото й. Амин. Алелуя. Където Бог не обрел място. Алелуя. Напускай сега, напускай и не се връщай повече. Амин. В името на Исус ти заповядвам. И вън нечетливито. Амин. Заменям те с дух на сила, здраве и целение. Амин. Дух на любов и дух на себевладение. Амин. Господи, изпълния с този дух на себевладение. Да отрича, амин. Да отсича цигари, алкохол и други съблазни. И да бъде твое дете. Запиши, моля се, името Йоанна на небето. Амин. И заповяде на твоите ангели да се опосват около нея. Амин. И да я пазят. До пълно изцеление, за свидетелство в голямо събрание, за Твоята милост към човешкия род. Амин. Амин! Значи, първо имах едно видение, преди да се молище, една ръчна бормашина, маткап, нали знаеш какво? Да. Промушва черния дроб. И след това виждам един брониран войник с едно, как се казваш това, оръжие, дето... Не е щик, а като нож, такова. Е, така е. Така отсича. Алебарда е това. А, брат, да, той е като брадва, да. Да, е брат, като брадва. Алебарда, да. Добре. Но е брониран войник. Брониран от всяка. Не бой се, отивай си, тя не може да стои. Нали? Може ли да постоиш? Може да постоиш. Добре. Добре. Колкото може. 316. И да се молим повече за мир. За мир в България, за мир в... Защото се е развишил лукавия. И Господ да им е на помощ. Mm-hmm. Нали, не се радваме, че и чеченци са човеци, yeah. И руснаци yeah. са човеци, и украинците са човеци, Бог обича едните, другите и третите. Слава Боги, и слушайте, аз мир на земля, так слушай.
Господь Еммануил, Господь, Господь Еммануил. Ты вместе с радостью бися, Господь из нас любил, не кегнет нас добра на весь, Спаситель все родил, Спаситель все родил, Спаситель все родил. 323. Да си спомним, че благодарение на неговата смърт ние сме живи. Сега желая спасе мой. 323. Сега желая спасе мой. Смирено кротко спросто дай. Да сторя Бог завета Твой. Твоя О Господи, Ти помогни, кога ме заплашват тъги, бури, глад и така нататък. Кога ме заплашват тъги, бури, глад и загръд ми ще не върви се назад, макар мрачен пътя. Oh.
490. Koga poslušam za Krista, liko palmo za srce, više na nemu sprostota. Eto, verujem
А те казаха, Моисей е позволил да напише мъжът разводно писмо и да я напусне. Исус им отговори и рече, поради вашето жестоко сърдечие ви е написал тая заповед. Но в началото на създанието Бог ги сътвори мъж и жена. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът. Тъй, че те вече не са двама, а една плът. И тъй, който Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Къщи учениците му пак го попитаха за същото. Той им отговори, който напусне жена си и се ожени за друга, той прелюбодействува спрямо нея. И ако жена напусне мъжа си и се омъжи за друг, прелюбодейства. И донасяха при него деца, за да се докосне до тях, а учениците забраняваха на ония, които ги донасяха. Като видя това, Исус възнегодува и им рече, оставете децата да дохождат при мене и ни спречете, защото на такива е Царството Божие. Истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, той няма да влезе в него. И като ги прегърна, възлагаше върху им ръце и ги благославяше. А когато излизаше на път, някой се затече, падна пред него на колене и го попита, учителю, драги, какво да сторя, за да наследя живот вечен? Исус му рече, защо ме наричаш благ? Никой не е благ, освен един Бог. Знаеш заповедите, не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъже, свидетелствай, не увреждай. Очите и баща си и майка си, а той му отговори рече, учителю, всичко това съм опазил от младини. Исус, като го погледна, възлюби го и му рече, едно ти не достига, иди продай всичко, що имаш и раздай на сирома си и ще има съкровище на небето. Па дойди и върви след мене, като вземеш кръста. А той, като се смути от тая дума, отиде си натъжен, защото имаше много имот. И като погледна наоколо, Исус каза на учениците, колко мъчно богатите ще влязат в Царството Божие. А учениците се смаяха от думите му. Но Исус пак им отговори и каза, че да, колко мъчно е ония, които се надяват на богатството си, да влязат в Царството Божие. По-лесно е камила да мине през сигнени уши, нежели богат да влезе в Царството Божие. А те твърде много се чудиха и говориха помежду си, а кой може да спаси? Исус, като ги погледна, каза, за човеците това е невъзможно, ала не и за Бога. Защото за Бога всичко е възможно. А Петър почна да му говори, ето, ние оставихме всичко и те последвахме. А Исус отговори и рече, истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къщи, или брата, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви. Заради мен и Евангелието и да не е получил сега, в това време, среди гонения, стократно повече от къщи и братя, и сестри, и бащи, и майки, и деца, и ниви, а в идещия век живот вечен. А мнозина първи ще бъдат последни, а последни първи. Фарисеите върват след Исус, не за да повярват, а да се препират с него. А затърсят начин да го изобличават, да го провокират и така нататък. За съжаление има такива хора също, обикалят църквите и търсят с кого да се препират, да се заяждат, да доказват колко те са прави.
крайна сметка ние знаеме, че те не повярваха фарисеите, въпреки че видяха много неща. Те са били на тия събрани. Видали са и царенията на слепи, на глухи, на неми и възкресяването на мъртви и въпреки това не повярват. И днес има хора, които няма да повярват. Не могат. Защото е писано, ако моя небесен Отец не ви привлече към себе си, не можете да повярвате. И затова вие сте блажени и ние сме блажени, че Бог ни е привлекал към себе, за да можем да повярваме. Чух, че някакъв човек е получил Нобелова награда. Знаете ли защо? Защото открил черепа на човекоподобната маймуна, от която е произведена от човек. Да. Пълна и глупост. Ами, вие разбирате ли къде отиват този свят? Ами да. Нобелова награда. Неговия черепа. И така питат го, позволено ли е човек да напусне жена? А вие какво мислите? Какво казвам мисля? Еми да й даде едно писмо там, разводно писмо и да я пусне. Не знам дали знаете, при арабите е по-лесно. Сутрин, ако обувките на жената сочат към вратата, тя трябва да напусне. Ако обувките сочат към изхода, тя трябва да напусне. Освен това, там един мой колега се опита да съблазни там някаква жена в един магазин, предложи нещо, пари, не знам какво, злато. А тя му отговори. Знаеш ли какъв е закона при нас? А там в Египет? Моля? В Египет. В Египет. За убита с камъни. Ако ме хванат, вика, че изневерявам на мъжа ми, ме връзват в едно помещение, отдолу е пълно с плоти. На едно въже за краката и ме спускат надолу до плаховете. Да ми ядат лицето. И като ме изядат, лицето ме излекуват и ме пускат да хода без переже. За да знаят хората какво представлявам. Това е при нас закон. Да тръгна ли с теб за твоето злато и за твоите пари? А, вика, стой си там. Жестоко е. Жестоко е това. Но и друг път сме говорили, че има моменти, когато не се издържа. Но пък Исус казва там в Матея, че освен по прелюбодеяне. Ако единия изневери, другия може да го напусне. Така че и апостол Павел казва, не сме, за мир сме призвани, Господ не иска да жената да е рубиня на мъжа, нали? Той да си прави какво си иска, да скита, да ходи и тя, нали, да го търпи. И така, ако някой иска да напусне, да напусне, брата или сестрата е свободен. А пък, нали, в някои деноминации е прието така в техния устав, е напуснени жената мъжа си, няма право да се ожени за друг. Или мъжа няма право да се ожени за друг. Тук казва, Исус казва, че такъв прелюбодейства. Но ние знаем, че при Исус доведоха една жена, която е хванаха в самото тело на прелюбодейство. И той осъди ли я? Не. Не я осъди. Само и каза. Иди си и не съгрешавай вече. Не съгрешавай. Това е. Също и с разведените. Има много разведени хора, иди си и вече не се грешава. Но по-голямото от това да напуснеш жена си или мъжа си, ако има любодейство, е кое? Да му простиш. Да му простиш. При мен дойде една сестра, изплаха и казва, хванах мъжа си в самото дело на любодейство. Отидах на работа, но ни казаха да се върнем, аз се прибирам.
и назови и заключил апартаментът, обаче ключът бил вертикално бикът. И аз бутам моя ключ, отварям, влизам в спалнята, той вътре на леглото с една ученичка. Какво да правя? Имаш право да го напуснеш. Имаш право да го напуснеш, защото Исус казва, освен по прелюбодение, има прелюбодеяние, той ти изневерил, имаш право да го напуснеш. Разбира се, много е тежко. Исус казва, те вече са една плът, те са един човек. Но, казвам, по-голямото е да му простиш. Имате ли деца? Имаме две деца, две момчета. Тя казва, заради децата ще му простя. Заради децата ще му простя. И така, дали той не е бил вярваща, а вярваща, но по-късно ги видях на една конференция, всички са там на конференцията, и мъжа, и жената, и децата. И така, по-голямото е да простиш. Това е закона, но трябва да знаят християните, че Господ не одобрява развода, защото и мъжете жат. А, много важно, ще му завърта, вика. И Олара и ще го зарежа. Ще го зарежеш, обаче няма да стане както ти си мислиш след това. Нали? Не е редно, нали, да се изневерява. За съжаление, аз съм свидетел на такива хора. Неколко случаи, когато жената ми отговаря, че изневерява на мъжа си, защото му отмъщава. Викам, защо му отмъщава? Еми, защото викаме, пие и не ми дава да хода на църква и аз му отмъщавам. Викам, ти на каква църква ходиш? Отмъщаваш, изневеряваш на мъжа си и ходиш на църква. Нали, защо ходиш там? Като на театър. От евангелска църква беше. Да беше една хубавица, идваше на църква с едни бутуши, наперена, изневерява. Защото тя се разболя и ние се молим. Един, два пъти, три пъти молиме се, постиме, моля, никакъв резултат. И извиках на двора, там се събирахме на първа евангел. Викаме, ела навън, като те питаме. Изневеряваш ли? Да, изневеряваш. Защо? Отмъщава. Що си отмъщава? Еми, защото ме бие. Така че, ама викам, даваш ли сметка къде отиваш, като му отмъщаваш? Ти даваш ли сметка, гориш в ада? И не знам, нещо тя след този разговор вече не дойде, не дойде между нас. Молихме се, не знам жива ли е, какво е, но не може да си отмъщава, а не ще му отмъща. По този начин. С грях отмъщение. С грях отмъщение. Отмъщение с грях, да. Аз ще извърша грех за смърт и с това ще отмъща на жената или на мъжа. И по-натам четем какво става с децата. Доведаха при него децата и учениците и ги възпираха. И сега, да ме чуят братята пастири от евангелските църкви, които забраняват на децата да се кръщават, на родителите да кръщават децата. Е, те правят същото нещо. Пречат на децата да дойдат при Исус. Ма те не разбирали. Като не разбират, тогава тук Исус защо ги прегърна и ги благославяше? Какво е кръщението? Ми благословение за това дете. Амин. Лишават децата си от благословение. Да. Трябвало първо да се спасат и тогава, нали, да бъдат кръстени. Наистина имало е първата църква, че когато хората повярват, редното е, нали, имало е оглашени, поканени да слушат Словото Божие и след това, нали, да бъдат кръстени и да станат, нали, да влезнат това семейство на християните. Но не може един, това става въпрос за хората, които са били атеисти, които са били безбожници, а не може едно семейство, където бащата и майката са християни и те не го кръщават.
Трябвало да се спаси. Но то това дете е по-спасено от тебе, бе, пастиро. Аз съм по-сигурен за едно такова дете, че ще влезе в небето, отколкото за пастирите. Защото знам, Бог ми откри, че маса пастири пътуват направо за ада заминават. Направо заминаха за ада. Ето кой пречи на децата. Другият, който пречи, са управниците. Управниците на България пречат на децата да дойдат при Исус и ще ядат голем бой. Защо? Защото предлагат. Неколко пъти се предлага в Народното събрание децата в България да изучават вероучение. 90% от депутатите гласуват против. А в същото време излизат на Амона и казват Бог да пази България. Как ще пази България, като ти си против това вероучение? И съжалявам, но трябва да го кажа това, дано да му се от... като стане един, така ми се каза на мене, когато един грех стане явен, той вече Господ му прощава на този човек. Значи един 50-ен пастир излъга в двора на църквата там в Кажи Димитър. Никъде в Европа не е имало вероучение. Не е верно. Никъде в Европа, а един мой приятел се върна от Швейцария. И казва, в Швейцария има вероучение. Ние с Поли ходихме в Сърбия. Има ли вероучение? Има. Детето се връща от... Децата дойдоха и казаха, имахме вероучение. И я да ви видя това учение. Учебници по вероучение. Ето е със Сърбия. Има вероучение. И той говори, нема по Европа, никъде нема вероучение. Как да нема вероучение, бе? Защо лъжите? Защо лъжите? Ето кои възпират децата да дойдат при Исус. Пастирите. Управниците. Ами, то си има неделни училища, да идват тук на учене. Ти за твоето дете може да има неделно училище, ама на този народ по селата, по градовете там. Какво са направили на времето, като идват светите седмочистеници тук в България, учениците на Кирил и Методий? Първата им работа е била да обучат свещеници, учители, които да разнесат Евангелието. И това, което говори, то е един баптистски пастир, че цар Борис с огън и меч заповядал да се кръстят и никой не вярва в Бога, ама станали християни. Това е пълна лъжа. И той го говори от телевизията. Кирил и този Климент Охридски е подготвил 3000 учители да отидат по цяла България и да обучат народа и да го кръстат и да той народ да се кръсти. Но, нали в събота говорих, имало християнство, както дошли тук доктор Стоун, нали тази жената, и дошли от библейско училище, от библейско дружество от Англия, и от библейско дружество от Америка, и от тогава вече ние сме станали християни. От тук на територията на София се е състоял Вторият Вселенски събор. Запомнете го това. Втори в 343 година. Четвърти век. А тук е имало. Пълно е било с манастири. Света София, църквата е от тогава. От тогава. Отдолу всичко е разкрито, но не пуска там да влизаш, да разглеждаш, да не се рекламира християнство. Ротондата, там в двора, зад, от тогава. Сега при тия разкопки откриват, но не дават гласност. Ако открият некой езически паметник, веднага гърмат по телевизията, арте, факти, не знам какво, ето тук българите са били езичници. Тракийци, не знам какви. А като започнаха строежите там в Лозенец, се оказа, че Лозенец е бил такъв, целият район е бил манастирски комплекс. Под
хотел Рила, християнски манастир. Под църквата Света Никола в градинката, дето гръмна там убития сирийци. Също, също. Около София било пълно с манастири. Предполага се, има някои предположения, че на 70 км от, на 70 км от София, не знам, на юг е било некъде, е имало дворец, на който светите Константин и Елена са идвали тука. Това е Костинброд. Костинброд. Не на 70, а Костинброд. Там са основите на този... На ето, и сега това е Костинброд на Константин, некърце, на сина на... Света Елена е родом от тука. Тя е родом от тука. От Костинброд. Разбирате ли? Да. И тия пастири говорят, че не е имало в България християнство. Чуват ли се какво говорят? Ама тогава не е имало България. Българите дошли от Волга. Извинявайте, ама аз не съм дошъл от Волга. Аз съм се родил от тука. А кой откъде е дошъл? Едни са дошли от Волга, други са дошли от не знам къде. Ма те са ходили далеч по-нататък и след това... Те са ходили до китайските стени, прабългарите. И после са вършали. Така че не ги вервайте тия проповедници. Християнството имало от сега, от скоро, от 100-200 години. За да се направи този събор тук в София, за да се направи този събор, са съгласни властите на България. Може и да направите първи или втори вселенски събор в една държава, където са будисти или не знам, или някакви други. Нема да стане. И властите са били съгласни с този събор и те са били християни. После, преди да назначат мястото на събора, преценяват какъв е състава на населението. На населението. Колко процента от населението вярват в Бога? И се иска да е поне 2/3. А те представяте ли си в една ислямска държава да направят християнски събор? Какво може да се събере елита от целия свят, нали, от Мала Азия, от Египет, от цяла Западна България, това Западна Европа, от Източна Европа, да дойдат в една езическа страна. Така че... Ма Константин е казал, Сердика е моя Рим. Моя Рим, да. Константин има такива изказвания. Моя Рим. И затова сега днешните управници са най-големите врагове на децата на България. Това е истината. Това е истината, защото децата на България нямат духовна защита. Дори да се роди в християнско семейство, той отива в училището и там се събира с антихристи или с деца на антихристи или с съблазните, цигари, алкохол, наркотици. Сега. И така, нека ние обаче да не бъдеме, нали, врагове на децата и да кажем, те не разбират децата. Децата много добре разбират. Затова, ако имате деца, кръщавайте ги. Ако имате внуци, настоявайте да ги кръстат. Ние сме свидетели, ние се молиме за Мартин сега тук. Райна, тук ли я? Нема я на пичето сина й. Да. И тия хора с талани на 39 години не са кръстени. Какво става с Мартин? Какво става? Ами същото положение. Същия. Сестра Фикия. Сестра Фикия. Да. Чупила е ребро. Чупила е ребро. О. А Мартин щеха да го съдат. Какво стана с? Нищо, още нещо. Отлагат делото. Събрал се роден в църквата, в баптистската църква на Осогово. Там живееха в църквата. Там се роди вътре в църквата. Израснал е в църквата. Баща му е дякон в църквата. Дядо му пастир. Апостол. Димитър Апостолов. Пастир, дядо му пастир, баща му дякон
И той отива в Америка да уча и се събира там с сатанисти. И с този сатанист, някакъв сатанист, нещо му е правил някакви фокуси, качил се на седми етаж на прозорица и изведнъж пада от прозорица и сега го разкарват по съдилище. Дали той не го е бутнал? Кръстен ли е? Не е кръстен. Защо бе, хора? Защо не е кръстено това момче? Ето хората, които са възпират децата, пастири. Не може те да станат такива пълнолетни и тогава да решават. И това е решение на партията, това не е решение на Господ. Партията решава да не се кръщават деца. 54-та година в Съветския съюз излиза специално постановление да се забрани кръщаването на деца. 57-та година, вие сте го прочели сигурно в книгата за отклонението. 57-та година, викат Бълко Червенков и Антонио Гупо, патриарха на България, какво са го критикували там и си пишат в постановлението, че той не е вземал мерки, че продължават да се кръщават деца в България, че продължават да се венчават младежи и кой се бори срещу кръщаването и венчаването. Нали? Същото е и това срещу младите семейства, да не бъдат благословени. И така, ние трябва да видим и да сме наясно, когато остане дума, защо и за какво, защото ми се обаждат по телефона и се препират такива като фарисеите и казват, ти много си сигурен, че трябва да се кръщава деца. Сигурен съм. Абсолютно съм сигурен. Защото съм се молил на Бога и Бог ми е отговорил, че децата трябва да се кръщават. И апостол Петър, значи говорихме вече за децата, един младеж коленичи пред Исус и казва какво да направя, за да наследа живот вече. Спазва и заповеди. Не кради, не лъжи, не убивай, не прелюбодействай, обичай баща си, майка. Всичко това съм опазен от младини. От дете, така да се каже. Едно не ти достига. Точно на него се, Господ от тук, нали, некои казват, взимат този стих и казват всички християни, продайте си имота, раздай на сиромасите и чакайте и легите да лежите. И като стана промяната и големата бойка, имаше един пророк тук в България, той замина за Америка и той казал, напускай работа. Ето тук пише в Библията, Бог храни враните, вие не се безпокоите какво ще ядете и какво ще пиете. Тя има две дъщери, малки деца. И тя напуска работа. Бойка нашата, големата бойка. Обаче Бог не ги храни. И се наложи да работи на пазара там в студа през зимата. Да работи. И измръзна. И се разболя по къла на този пророк. Напускай работа. Взимате една човек, който вземе един стих от Библията и прави учение. Това е лъжа учител. И тя ми каме една, но ето пише. Но аз се питам, Бойке, Бог храни птиците и гаргите. Ти гарга ли си? Ако ти си гарга, Господ ще те храни. Ама на тебе Бог ти е казал, какво да правиш? Какво пише по-натам? Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Не трябва да иска да яде. Абе, спрете Бог. Тия телефон, бе. Депутати ли са, какви са, че... И така, този младеж, учителю благи. Явно Исус усеща в него някакъв друг дух на ласкателство и му казва, благ е само Бог.
един Бог е благ. Имах един... Сънувах на времето сън, че едни младежи са захванали на ръце на площад Славейко, скачат, бляскат и викат да се хванем за ръце да прославим Бога. И това е сън. И аз се помолих: Господи, какви са тия младежи? Блудници. От блудници слава не приема. От блудници слава не приема. Това беше, наистина имаше там, не мога да кажа, че за тех си отнася, но имаше една църква, някаква вяра беше, жива вяра ли каква беше? Огнена вяра. Там се събираха на площад Славек, младеж. Обаче да си хванем за ръце и да прославим Бога, обаче Господ каже, че са блудници. И от блудници слава не приема. А на друго место казва, от човеци слава не приема. Бога в Йоанна некъде пише, от човеци слава не приема. Въпреки това ние трябва да прославяме Бога. Хвалете Господ. Прославяйте Господ. Но какво трябва да правим преди всичко? Ами трябва да си оправим живота, да се покаем. Иди продай все, що имаш, и вземи кръста си и дойди да ме следваш. Той се наскърви, а Исус го обикна като го виде и за това му казва, защото той знае, че за него парите са идол и че той не казва на всички човеци, продайте си имот. Но за него парите са причина този човек да погине, защото сърцето му се е залепило за тия пари. Има богати хора, които не са сребролюбиви. Но много е. Народа казва, не знам дали знаете, има хора, които се продават за пари. Има такива, които не се продават за пари. Обаче се продават за много пари. Да. Чували сте? Да. Не се продават за пари, ама като им предложат едно милионче или две милиончета и оп, готови са. За много пари. И понеже Исус знае, че той има опасност да продаде душата си за имоти, за пари, затова му казва, откажи се от имота си. И затова пък на друго место апостол Павел казва, тия, които имат, като че ни нямат. Тия, които нямат, като че ни имат. Да има, може да има, но все едно, че ги няма. Защото в един миг на око ще ги загуби, като затвори очите и всичко остава. Всичко остава, апартаменти, къщи, вили, имот, ниви, все едно, че ги нямаш. Така трябва да живеем и християните. И апостол, а той не беше изпълнил втората заповед. Не си прави идол. Имота му и парите му беха идол. А той казва, изпълнил съм всички заповеди. Изпълнил съм всички заповеди. И затова ние трябва да внимаваме, да не би нещо да ни стане идол. И да си мислиме, че сме го изпълнили. И тогава Исус какво каза? Много мъчно ще се спасят уния човеци, които разчитат на богатството си. Много мъчно ще си пише. По-лесно Камила ще мине през иглени уши, отколкото такъв богатаж да се спаси. И затова, нали, аз го казвам много пъти, да ме чуе Бени Хин, казвам: Бени Хин, Бог да те благослови, обаче ако искаш да спасиш на самолета, трябва да си напишеш: по-лесно Камила ще мине през иглени уши, отколкото богатаж да влезе в небеското царство. Напиши го на самолета си. Защото научих, че във Варна, като идвал тук на конференция, под 50 евро никой да не пуска в диско.
под 50 евро да не му пускат, да ги брои. Над 50. Нали? Ето, парите са му останали. Ама той е имал дарба. Имал е дарба и Юда Искариотски имал дарба. Нали? Нека да ме чуят пастирите и тия. Юда Искариотски и тия, дето имат дарби. Юда Искариотски, аз вярвам, че се е молил за болни и болните са оздравявали. Е, възможно е и да са възкресили с други, още един от апостолите, да са възкресили и некои мъртъв. Защото като дойдоха, казаха на Исус, бесовете ни се покоряват. Обаче не се радвайте, че бесовете ви се покоряват. Радвайте се, че имената ви са записани горе на небесата. И неговото име на Юда Искариотски е било записано горе на небето. Обаче Бог каза на Мойсей, ще изтрия името на оня, който съгрешава против мен. Така че и нашите имена са записани го. Обаче ако съгрешаваме умишлено против Бога, ще се случи така, че може да нашето име да бъде изтрито от там. И учениците казват, тогава кой може да спаси? Кой може да спаси, като... Защото учениците също са вярвали, че богатите хора са благословени от Бога. Защото Авраам беше благословен от Бога. Нали? Ама това благословение как стана? Авраам легна и лежи и Бог му дава благословение. И той имаше, работеше, пасеше овци, добитък, нали? Труди се, работи си и Бог благославя труда му. И така беше богат. Нали, аз ви бех обещал да ви покажа какви картофи са на родини в Хамарци. Е, толкова ви картофи. Нали, 620, 540 грама един картоф. 620 един картоф. Такива картофи са на родини. Ама трябва да ги насадиш, да ги окопаш, да ги зариеш и те се раждат. И Бог те благославя. Значи, премерих това, местото е 70 квадрата, а може би от тия 70 квадрата 200 кг се излезе. Представи си, нали, от 70 декара колко се родат. Когато Бог те благослови, но когато ние се помолиме и когато ние благословиме. Нали, аз ви казах, някой може да не се чули, че насадих картофи, насадих и папеш и казах, Боже, благослови тая нива, аз насадих, ти го благослови, благослови картофите да порасна. Като насадих пъпешите, долно камарци пъпеши, ама айде да пробвам. И те станаха е толкови. И сладки, ама те толкови. Защо? Защото не ги благослови. И затова ви казвам, благославяйте бе хора. Абе, благославяйте, не кълнете бе. Благославяйте, каквото работите, каквото садите, каквото правите, благославяйте, благославяйте децата си. Важно е да благославяме. И така, кой може да се спаси? Ние ще разберем кой може да се спаси, когато Исус отиде в Ерихон. Какво стана? В дома на един богатар. Митничар. Митничарите ту ги ловят, ту ги пускат. Нали? Господи, половината от им давам на сиромасите. Каквото съм вземал, съм откранал, връщам го четирикратно. И какво каза Исус? Този ден се спаси тоя дом. Не само Захей. Целият му дом се спасява, когато се покая бащата или когато се покая един в този дом. Този ден се спаси целият дом. Ето как богатащите може да спасат. За какво им са милиарди? За какво му са на некои богатащ там 10 милиарда? За какво му е това? Така че и той може да живее скромно, но важното е да не залепиш сърцето си към богатството.
И тук апостол Петър пита, а ние какво ще направим, като оставихме всичко и тръгнахме след тебе? Истина ви казвам, няма никой, който да е оставил къщи или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради мен и Евангелието, и да не е получил сега, в това време. Среди гонения стократно повече от къщи и брати, и сестри, и бащи, майки, деца и ниви, а в идещият век живот вече. Заради нещо, ако е заради Бога го оставаш, а не заради това, че те мързи да работиш, а заради Бога го оставаш, тогава ще получиш повече от това, което си загубил, нали, което си оставил. А най-важното е, че в идещия век живот вечен, ако нещо оставиш заради Господ, а мнозина първи ще бъдат последни, а последните първи. Как да го разбираме? Последните, някои, които са първи между християните, може да се оказат последни. Такъв смисъл, първи, водачи, архиереи, владици, митрополити, пастири, дякони. Те са първите, обаче някои от те ще станат последни. А някои от последните, които са нищо и никакви крадци, разбойници, блудници, преводеи, покаяват се и ги изпреварват, защото Исус каза, пияниците и блудниците изпреварват и в Небесното царство. Защо? Защото тия архиереи се мислят, че са много святи. И те име, нали, един свещеник казаше, нашите владици вика вече мислят, че станали ангели. Некои от владиците си мислят, че вече са ангели и че не грешат. А той, дето знае, че е грешен, знае, че и знае колко е грешен, той тича при Исус, Господи, прости ми греховете, грешен съм, недостоен съм. А другия, който си мисли, че понеже не пие, понеже не пуши, понеже не прави това и онова, той за какво му е Господ? Нали? И може да отиде най-накрая. И затова последните, некои от последните ще станат първи. Какъв беше апостол Савел? Тоест не беше още апостол. Савел какъв беше? Гонител, враг на християните. И днеска има врагове на християните. Комунисти, които мразят. И те са научени. Така са ги учили, казвам ви една, може би, тайна на полковник Владимиров. Викам, бе, защо мразиш християните, бе? Дедо ти бил християни. Абе, дедите ти са били християни, бе. На 6 часа, на 6 часа, на 6 години съм плезнал в Суворовско училище, от 6 годишен. И цял живот ме учат, че най-големи врагове на партията и на България са християните. Цял живот ме учат, че християните нали са най-големите врагове на България. Верно ли е това? Пълна лъжа! Най-достойните работници, трудолюбиви, съвестни хора са християните. Какво зло са правили те, тия дето са на село, произвеждат. За какво произвеждат? Да има и за тия, за тях. Работниците, християни, съвестно работят. Не хитруват, не лъжат, не крадат, не грабят. Затова го попитах този майор Никол. Библия ли? Библия.
Ти имаш ли Библия? Имам. И какво искаш? Искам целият народ да има Библии и свободно да се продават и българския народ да се учи. Викам вие, в Библията пише да не крадем, да не лъжем, да не убиваме, да не изневеряваме, да не лъжем свидетелства. Вие за обратното ли сте? Те вика, не сме за обратното. И добре, защо се против Библията? Еми, защото пише за червения звяр, вика да. А, пише за червения звяр. Ама викам, аз не го познавам червения звяр. Червения звяр пише. Еми, пише, защото Библията пише истината. И какво ще прави този червен звяр? Ще преследва християните. Това ще прави, това правят ония, които се чудят. Ами сега ще дойде един там и ще ни слага печати 666. Нема 600 и ти преследваш ли християните, ти вече го имаш печата. Немаш нужда от печата. Ти щом хулиш майката на Исус и хулиш християните, ти го имаш печата. Нема нужда от печат. В тебе е духа на Антихриста. Щом воюваш и буташ, събараш църкви, взривяваш църкви, в тебе е духа на Антихриста. Немаш нужда от печат. Немаш нужда от 666. И така, ако сте оставили нещо заради Господа и сте тръгнали на църква, заради мачове, заради театър, заради слава, заради богатства, вярвайте, че ще получите нещо много повече от земна слава, от богатства, от пари, от злато, защото златото къде е? Ще го носим много на свет. Не може. Всичко остава тук. Всичко ръждясва. За Бога златото е кал. И така да си помислим и какво е в сърцата ни. Господ знае, разбира се, какво има в сърцата ни. Да не се занимаваме, легаме, да спиме и мислиме като оня богатар, дето казал, а сега, нали, нивите много народиха, като при мене картофите, едри картофи, и аз да легна и да кажа, Господи, за цяла зима имам картофи, нема, имам какво да имам. И какво направи богаташа? Мисли, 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 а, сетих, сега ще направя ни големи житници, такива камбари, силузи се казват, тия дето трупат житото в силузите, големи силузи, и ще си кажа на душата, душо, имаш за много години да ядеш и да пиеш. И Бог му каза, глупако, тая нощ ще ти изискам душата. Тая нощ ще ти изискам душата, какви силузи и какво ще трупаш, ще трупаш, къде ще го трупаш. И така, до тук с тая глава, ако имате въпроси към децата, към фарисеите, към блудството, към прелюбодейството, към разводите и така нататък. Брат Петър, да те питам, втория брак прелюбодяние е связано ли? Защото се ходи активно в православната църква, там мисля, че е разрешено до повече от един брак. Втория брак прелюбодяние е Христос, там ясно казва, което Бог е съчетал човек да не разлучва, само че там сега, доколкото знам, се разрешава и повече от един брак. Абе, аз малко не чувам. В православната църква е разрешавали повече от един брак. Не от къде са правили брак. Да, брак. Православната, ама и евангелските ги венчава. Протестантските деноминации там. Ами също, аз знам такива, които ги венчаха пастир. Макар че, нали, но, защо? Има решение на Вселенски събор, питах дядо Методий. Решено е, по-добре, събрали се се, молили се на Бога, какво да направят и на този събор е решено. По-добре да се оженят втори път, отколкото да прелюбодействат и да оскверняват други хора. Нали, защото един, който не е женен, а си нема жена, и не може да се въздържа, той ще оскверни и други хора. И затова е решено до 4 пъти може да се женят, а в петия път трябва разрешение на владика. Четвъртия трябва. А? Четвъртия, извинявам.
А четвъртия трябва владиката да ти разреши да те, да те венчая. Да те, макар че аз съм сигурен, че ако има такъв един случай, дори свещениците ще ги извикат, тия, които са разведени. И сега, тук между нас има човек, който, извинявам, аз ти казвам истина, е венчан в 50-та евангелска църква. Беше разведен. Нали? Между нас има такъв човек. Ти разбираш ли? Така че да не им вярваш на пастирите, те православните ги венчават разведени. И в 50-та църква ги венчават. Разбрали ме? Не ме разбрали. Право Петре, той те питаше, той питаше дали втория брак е преродейство. Аз го разбрах това, което е врагат. Преродейство пише тук Христо е показан. Който се ожени втори път за... Ако не ти е удобно, това не значи, че трябва да се промени Библията. Да. Не, аз съм се, аз за чистото е пълно Христово Евангелие, просто... Питам го, жопна е любопитно това. Ами по-добре ли е такъв, който не може да се въздържа, нали? И пастера му казва, няма да се жениш, ти си разведен, и той да мартува с други жени и да минава за светец. По-добре ли? По-добре да се ожени, да си има жена, да си има съпруга. А има такива жени, които, примерно, мъжа е изневерил и тя има право да го остави. А освен това, апостол Петър казва за мир не е призвал Господ. Ако някой иска да напусне, ако някой християнин има жена невярваща и тя иска да го напусне, да го напуска. Да го напуска. Към мир не е призвал Господ. Тогава брата или сестрата е свободен. Какво значи свободен? Какво значи свободен? Свободен е да се ожени или да не се ожени. Това значи свободен. Така че такава дисциплина, нали, що ме разведен край, аз повече не го считам за човек. Не е така. Има причина, аз съм и казвал, нали, една сестра дойде при мене, плаче, пак от 50-та на църква, запознава една пастира Динко Женък с един много симпатичен младеж. Женът се, нали, от Банки ли беше. И минава известно време, тя забременява. Той я паща за косата, се баря на земята, слага един лист на земята и казва: пиши, на първо место в живота ми е съпруга ми, на второ семейството, на трето партията и не знам кой. И тя написала отгоре: на първо место в моя живот е Бог. Бой, ритници, насилния от бой. И тя какво направи тази? И какво се оказва? Че брата пастир я е запознал с един служител на държавна сигурност. Колега му е сега. А това какво е? Ами колега му е. И е прибил от бой. И какво да прави тази? Да умира. Ще търпиш. Нали, ще търпиш. Добре, други въпроси имам. Моля да ме, то не е свързано с този текст от Евангелието. Понеже аз нали се кръстих в православната църква в Аспарух Голова на 24 години. Той, който ме е кръстник, е православен свещеник, както и да е. Там обаче, нали, в купел не съм бил целият потапен, нали, в водата, както бебетата. И бях чел случайно там и сайта на това пастор Пламен Петров, той говори, че кръщението означава потапяне, така и така ще трябва да се потопен целия във вода. Кръщение, при което човек не е потапен целия във вода, Господ признава ли го, пише ли някакъв? Да, признава. Да. Аз съм потапан сега, аз съм кръстен в православната църква, от дете. След това, от 50-та на църква, отидахме в банка, не в банка, в Бояна, в един бир, там в реката, и пастир Русинов ме потопи в водата, нали, както те кръщават. И тогава отидох на църква при брат Борис Игнатов.
А Петър кръста ми два пъти. Е, да, ама тия кръщането ние не ги признаваме. Едното е православно, а другото в те пак не може да се кръстиш в басейн. Ма викам, чакай бе, брат Борисе, басейна, водата да не е застояла там. Ние вика и кръщаваме сам преди чаща вода. Еми тя нали излиза от чешмата, тече през басейна и продължава на там. Не, тия не ги признавам. Е, хубаво викам, ама. Аз съм кръстен в река, в бир. Ами въпреки това ние не ги признаваме. Въпреки това не ги признаваме. И тогава се молих и каза, Господи, кое е моето законно кръщение? Първото. Чуйте го. Първото е законното кръщение. Защо? Защото пише, има решение на Вселенски събор. Анатема на оня, който проповядва повторно кръщение. Един път кръстен ли си край? И сега дойдоха едни момичета от 50-та на църква, искат да документи, заминават за Америка. И аз отидах, ама да не го казвам, той ми се обади. Не го казвам и вика, че ми подгонят моите шефовета. Отиваме на един манастир, викам там на свещеник. Моля ти се, тия момичета заминават за Америка, да ги кръстиш, да ги дадеш кръщелни свидетелства, защото там ми трябва кръщелни свидетелства. Не мога да ги кръстиш. А брат Петър, не може би, забранено е повторно кръщене. Ти разбираш? Абе, викам тия протестантите се чудат как да накарат хората втори път да ги кръстят, а пак ти не искаш да ги кръстиш. Не мога да ги кръстиш. Нема да ги кръстиш. Трябва да им, абе, дай да уредиме тук да им дадеш към кръщел. Мога, вика, да им прочета молитва, да ги помажа, но кръщене не мога, аз попадам под проклятие. Анатеме на оне, който проповядва второ кръщение, повторно кръщение. И тия пастири, и Пламен Петров, и който ще да е, ще се намери където не трябва, защото проповядва това повторно кръщение. Твоето първо кръщене е законното. Аз съм кръстен, направете сметка, родил съм се на 15 декември, на 19 януари, значи на един месец и 4 дни съм. Да, да. А Господ казва, че това е моето кръщение. Но когато са ме кръщавали в Подуенската църква, една жена е плачала. И моята леля и баба ми отишли там и бе, защо плачете ви? Дете се кръщава, бе, за това дете ще умре ли, какво ще стане? Те се притеснили. И жената си избърсала сълзите и казва, тия сълзи са били от Господ. Вие не видяхте ли? Какво да видиме? Свещеник, как кръщава детето? Ама Исус Христос присъства на това кръщене. Амин. Исус присъства на кръщенето на това дете, което е на един месец и 4 дни. Ама той присъства ли на твоето и на другите кръщения? Ми присъства, разбира се. Амин. Нали кръстника? Свещеника го пита, отричаш ли го от Сатана? Отреко го. Съединяваш ли го с Христа? Да. Съединявам го. И как се го съедини? Ми Христос е до него. И Христос го приема и го записва. Твоето име е Петър Иванов Цветанов. Господ ми отговори от небето. Твоето име е Петър Иванов Цветанов. Така съм записал на кръщеното. Но дойде една заповед на времето, аз бех, току-що бех завършил техникума, да си синовете и дъщерите да носят имената не на дедите си, а на фамилията. И тогава ми смениха паспорта и ми писаха верата. А в кръщеното съм Цветанов. И от небето Бог отговаря, ти си Петър Иванов Цветанов. Край. А Велев съм кръстен в 50-та на църква. Така че, нека ме, чуйте ме и дейте да считате, че ама Тодор Живков бил кръстен, па станал комунист. Еми, какво като е станал комунист? Ами тия пастири, дето са кръстени във вода, в течаща, като станаха домостници на държавно сигурност, а те какво направят? Така че, брат Христо, послушай ме и не ги слушай
нали, Пламен Петров ми се обажда да се мога да залелям оттам, къде има болница, както и да е. Но имай предвид, запомни това, което ти казвам. И Юда Искариотски имал дарба като на Пламен Петров. И Юда Искариотски имал дарба като на Илия Миланов. И Юда Искариотски имал дарба като на Петър Вел. Така че дарбата не спасява. А дарбата ще бъде за по-големо осъждение. Но ние, които като имат някакви дарби и Бог ги употребява, почват да стават учители, без да им е дадено да бъдат учители. И се опитват да стават учители и пропадат. Така е станало с Бранхам. Нали, може би знаете. Дарба на изцеление. Бог поговори. Тая жена е там, иди положи ръка. Болно от рак. Полага ръка, жената става. Он е парализиран. Той става. Обаче и Бранхам решава да стане учител. Не му е дадено да става учител. А защо аз учител съм? Защото чух. Господ ми каза, излез и говори на този народ, защото народа загива. Българският народ загива от липса на знание. И аз казах, Господи, има си свещеници, има си пастири, те да говорят. Ето, моля ти се, брат Георги от Баптистската църква, нека говори, Георги да мълчи. Брат Никифор от 50-ната в Банкя да говори. Никифор да мълчи. Сестра ми, нема сестра ти, ти. И аз дигнах на те. Защо, Господи, аз? Защото ти добре ме познаваш. И за това говоря. Аз не исках да говоря. И аз бех такъв малко смотан в говоренето. Нали? И бех много срамежди, много притеснителен. Обаче той като каза, излиза да говориш, почва да говориш и ти се отпусва устата и почва да говориш. И за това говоря. И аз отговарям за тия думи, като ви казвам. Кръщавайте си децата. Родители, кръщавайте си децата. Ще берете ядове, след това ще отговарят. Ще отговарате, защо не си си кръстил ти детето. Ама пасти реде, който ми каза. Ами той е диета на държава, сигурно. Естествено, че той ще ти каже това, което партията е наредила. Партията нарежда да не се кръщава деца, да не се венчава. Това е решение на партията. И така, ако искаш ме слушай, сега Пламен Петров може да си говори какво си иска, но Пламен Петров, ако получава да не, ако получава хората втори път да се кръщават, след като са кръстени православна, или баптистка, па трябва да отидат 50-та. Означавало поръсване, кръщението е потапяне, там нищо потапяне. Абе, не има потапянето, бе. Къде го пише потапяне? Пише ли потапяне? Е, така го гледа на сайта му, пише там за кръщаване. Абе, остави го сайта му, го остави на пламето. Ще те поръса за сисоп и ще те очистя. Амин. И тогава според Пламен Петров това, което Бог говори, че като поръси някой с сисоп, ще го очисти, няма да бъде очистен, само ако подоби до край, до горе, тогава ще бъде очистен. Тогава ще бъде очистен. Ако Господ те очисти, си чист. Ако не те очисти, 10 пъти да те потопява. Има един, той брат Златан ми е казал, кръщавал се е във всички кръщавал се и в православната, в католическата, в баптистката, в методистката, кръстил се и в адвентната църква. И казвам, Господи, много ли бял е станал този човек, като е станал толкова пъти се е кръщавал. И това беше около Великден. И тогава моята съседка ми казва, ти ще бодисваш ли яйца? А викам, аз не се занимавам с бойдисване, не знам и как се бойдисва. Вика, са ми останали бойте, искаш ли да ти остава да си бойдиш яйца? И тогава ми се внушава на мен и ми се казва, едно яйце го бойдиши във всичките светове. И става черно. И знаете какво стана яйце? Черно. Земи едно бело яйце и го потопи във всички цветове. Червено, синьо, зелено и накрая стана черно.
Така че аз си мислех за тоя човечец, е мислил, че като ходи от църква на църква да се кръщава, да го потопяват и ще стане, нищо няма да стане. Или си кръстен, или не си кръстен. Но ви казвам, нека ми чуе Пламен Петров. Пламен е под анатема си, защото учиш хората да се кръщават втори път. Картагенски събор решава. Анатема на учител, който учи да се кръщават втори път хората. И решенията на този картагенски събор са приети от втори или трети, не втори, мисля, че учител. Той се явява четвърти този. Четвърти. Се са приети от четвърти и са приети за вселенски, за норми на вселенски събори. Не дейте да учите хората да ходят се и кръщават втори път. Ама Тодор Живков е бил кръстен. Ако Тодор Живков е бил кръстен и преди да умре е извикал милост Господи, Господ ще го помилва. Господ ще го помилва. Защото Господ иска и комунисти да спасяват и антихристи. Вие знаете ли, вие сте прочели сигурно в отклонението. В това решение, нали аз не съм го написал цялото, но вътре в това решение 344 на Политбюро има толкова информация в кое село свещеника е кръщавал, в кое село е венчавал, колко комунисти са се кръстили по това време, комунисти членове на партия, колко секретари на комсомола са се венчали. Нали? Къде са се венчали? Намерете го това и си го прочете цялото това решение на Политбюро, това е информация. Докладвали са партийните секретари в това село са кръстени толкова, в това село толкова. Нали? В някакво село там, Племенско, най-много кръщенета имало и наистина и то и сега са тия племенски села са вярващи хора. Защо другарите са против това кръщене? Нали то не има сила? Нали то не има смисъл? Нали то е буржуазен остатък съзнанието на хората? Ама защо другарите са били против кръщенето? Защото дявола много добре знае техния господар, духа на Антихриста, много добре знае, когато едно дете се кръсти, какво става с него. Името му се записа горе на небето. Четах и седим православен, сега е добре оборва това на протестантите да не са кръщава лица, ако детето почти не е кръстено, то нали ако не се родиш от вода и дух, не може да влиеш в Царството Божие. Там добре е такова това на протестантите. Ако детето не е кръстено. Не, ако детето почти не е кръстено. Нали, е добре, ако почти не е кръстено. Добре оборва това на протестантите. Не, така е. Има един случай в Испания. Едно дете е тежко болно. Едно момче е тежко болно. Но родителите са евреи. А те имат слугиня християнка, католичка, която им казва, кръстете детето и Бог ще го изцели. Кръстете детето и Бог ще го изцели. Обаче те не го кръщават. И тогава, когато те отсъстват родителите, слугината взима една кофа вода, излива я върху детето и казва: кръщавам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. И това дете веднага оздравява. И това дете става след това християнин. И става свещеник в католическата църква. И родителите съдат католическата църква, защо са им вземали детето и са го направили християни. Той самия не знае защо. И те му питат го, нали, църквата го пита, какъв искаш? Искаш ли да се откажеш от Христа и да станеш, да приемеш юдейската религия? Той казва, ще се моля на Бога. И се моли на Бога. И се моли на Бога и казва на Бога, Бог да му даде отговор.
да признали това кръщене, че той е кръстен и да стане християнин или да се откаже и да се върне при родители. И поставя условия. Родителите му да дойдат на не знам какъв период от време, забравял съм, да дойдат в... Той не знам къде е бил, дали в Испания, в кой град. Те са били в друг град. И така става, че те не могат да дойдат. Невъзможно е да дойдат. Тръгват, разваля се колата, тръгват с влака, влака се разваля. Не могат да дойдат. И той казва, оставам си християнин. Амин. Оставам християнин. Той е замал сега. Да ми прости моя приятел и брат Томи Караколи, но той го слушах по телевизията, че нали, неговия син Самуил е бил тежко болен. Бил много тежко болен. И лекарите са казали, че това дете ще живее няколко дни. Но Бог го е изцелил. Нали, молихме се и Бог го изцели. А защо мълчи моя приятел и моя брат? Как го изцели? Кога го изцели? Когато жена му, майката, станува сън, кръстете детето, за да го изцеля. И тя казва, взимай детето, да отидем да го кръстим. И то ми казва на професор Темишли, нека ме чуе професор Темишли. Дайте ми детето. И той казал, не мога да ви го дам, защото вие нямате системи, това дете не може да има хидроцефалия в мозъка, вода, порок на сърцето, аномалия в червата, един куп болест. Това дете най-много 9 дена да издържи. Абе, дайте ми детето, дали ще умре в църква в болницата или ще умре вкъщи, какво значение има? И накрая той им дава. И те от Пирогов отиват на Бъкстон, има някаква православна църква. Свещеник го кръщава и детето сега е Ергенин на 30 години. Ама защо то ми не го каже? Да го каже, детето му е кръстено в православна църква, поръчване. И Бог веднага го изцери. Амин. А защо не го казват? Партизанска война. Партизанско. Ние ни се разсърди брат ходил в Чехия. Дошъл с един варел от Чехия и един джип и обикаля България и идва да ме кръщава мене. Вика, брат Петър, ти кръстен си. Вика, два пъти съм кръстен. Къде сте тръгнали това варела? Абе, ще попаднете по Българите. Абе, ще попаднете, абе, къде сте тръгнали тия хора, българи са кръстени? Ама не, ние това кръщение не го приемаме. А кои сте вие да не го признавате? Абе, кои сте вие, бе? Ние не го признаваме това кръщение. Брат Борис, Бог да го прости и той. Ние не го признаваме. Абе, кой си ти да не го признаваш? Бог го признава, той не го признава. Извинявайте, че се разпалихме. Други нещо, нещо. Във връзка с това, в България, кога има християнство, да, има едно подсещане, да, в Деяния на апостолите, когато свети апостол Павел стига до Филипи. А в съботата излязохме извън града при една река, дето имаха обичай да се молят и като седнахме... Не, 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 прекъсвам се. Да? Филип е друг град. Не, Филипопол е Пловдив. Не за Пловдив. Не за Пловдив. Не за Пловдив. Извинявайте ме. Така, седнахме, говорихме на събралите се жени и една богобоязлива жена от град Тиатир, на име Лидия, която продаваше багрени платове и слушаше и Господ и го отвори сърцето да внимава на това, що говореше Павел. И когато се кръсти тя и домашните, помолени и рече, ако сме признали за вярна Господу, да влезат и тя ги приема да живеят при нея. И това са хората от Филипи,
По пътя към Кабала е това населено местенце, Филипи. Значи от 60-я година по тия места там вече има християн и то много. Да, така че по тия краища, по тия места на това понеже си тихто за Перикопол е Пловдив, нали, половината от представителите тук на този събор са се събрали в Перикопол в Пловдив и са тръгнали оттам за Сердика, за София. Но тогава пътуването не е било като сега. Тогава са пътували с каруци, не с от Пловдив за 2 часа. От моето село са пътували хората пеша, нали са идвали до София 50 км и са пътували по 5-6 часа най-малко. Нали? Така че тия хора са дошли тук за няколко дни от Перикопол. И Пловдив е бил християнски, София е християнска. Не ми ги говорете тия, че от стотина години България има християнство. Това не е верно. Не е верно, разбира се. А освен това, има информация, че Кобрат, хан Кобрат е бил християнин. Да. Това никой не го говори, защото не им изнася това. Това не им изнася и затова им е казал, бъдете единни. Затова и Расате, сега нашия. И Тервел. И се навърне езичеството. Е, там даже има негова икона на Тервел. На кой? Тервел. Тервел. Подкрепете ме в молитва Бог да премахне болките в краката ми, сестра в Господа. За Христо от Бургас, да се помолим. За нова квартира ми. Или прав? Да се наема правилната квартира и да се намеря правилната работа. Да се наема правилната квартира и да се намеря правилната работа. Да казвам правилната квартира и да си намери правилната работа. Сега, Христо, ние сме казвали по този въпрос много пъти. Верно е, важно е къде живееме, но някой път Господ ни праща при такива, които да ни изпита или пък да чрез нас те да повярват. Нали? Брат Лазар, той да го благословяме, вика, брат Петре, дай да направим едно селище, един село и град и там да се заселваме само християни. И към няма да стане, що ще ни разпръсне Господ. Защото Господ каза на апостолите да отидат по целия свят и да проповядват. А те си седат в Йерусалим и не отиват. И тогава дойдоха стана гонението, те ги разпръснаха и те отидаха да проповядват. Така стана и стана. На нас не се иска да сме само християни, да сме само, да си бъдем между християни. Ма не може, Господ иска да отидем и да кажем на други, да чуят. Да чуят. Днеска дойдоха двама работници, нали, да ми сменят там до грамата и като видеха вътре иконите, нали, и нещо им стана на тия момчета. Така се разтреперали, не така. Нали, иконите нямат никакво значение. Нали, нямат. Има, има, да знаете. Аз съм свидетел. Мария Вершинкова влиза в дома на сестра Мара Димова, среща има Исус Христос в Гециманската градина. И тя замръзна, е така, на вратата, и стои така. И гледа, и изведнъж падна на земята. Почна да пищи. Почна да реве да пищи на земята. Сатана, излез от Мария. Няма да излезе, ние сме двама. Ние сме двама. Двамата вън.
това момиче беше освободено. Нали няма значение? Има значение, има, разберете ли, има значение. Ама брат Петре, ние те виждаме там една икона, има за тебе нещо, ти православен ли си? Ами, аз съм християнин, дали съм православен, не знам, само Бог може да каже. Защото може да съм нещо и кривославен. Дали? Защото като кажеш, аз съм православен, а си вършиш каквото си искаш, това спасява ли? Аз съм католик. Ами католик какво значи? Праведен. И католик значи праведен ли беше ли нещо друго за човек, католик? Католик е на гръцки е всеобщ християн. Тоест, такава една общо съборница. Не, имаше някаква дума, може би да се бърка мафче. И Мохамед, мюсулманин също става праведен. Православен, искат да кажат правоверен, защото неправо се превежда. Такъв смисъл, а не че си светец, защото във всяка църква и православна, и баптистка, и методистка има святни хора, има и нечестивци вътре. Това е, то се знае. Това е истина. Подкрепете ме в молитва, кръвта, която ще дам за изследване на щитовидната жлеза да бъде нормална. Амин. Добре, Бог да те изцели, за да бъде нормална. Защото ако бъде, я направи нормална, а пък не си изцелена, тогава каква полза? Че кръвта е нормална. Бог да те изцели. Добре, други нужди, проблеми, въпроси, кажи. Господа ни благослови с работа, мен и баща ми. Амин. Амин. Друг. Брат Петре, тук съм с една сестричка. Да? Тя има много големи проблеми. Вече 10-та квартира сестрата зад мене отива, плаща си найма, плаща и на брокерката и след един месец я изгонват от квартирата. Става нещо и тя трябва да напусне квартирата. На втора, на трета, на четвърта. Обаче на брати жената се занимава с магьосничество. Сега, тя е в Москва, няма значение къде. Тя изпраща, така аз мисля, за да може тя тук да има трудности и изпитания. И иска да чете Библията, не може да чете. Иска да отвори страниците, не може. И непрекъснато има проблема. Тя тук има здравословен проблем и тя е тук, защото отива на лекар и насам натам. Има голям проблем с квартирата. Това е просто един и същи сценарий на Сатана. А как и след един месец? Напуска едната квартира, отива в другата. Там пак атака. Напуска тя и от третата на четвъртата. Това е 10-та квартира. Какво ще кажеш? Ами вице, квартирата не е виновна. В нея има проблем. В нея си е проблем. Да се молим. Ще се молим и ще направим едно отричане тя. Да. Сега тя вярва ли? Да. Питай я бе. Стой. Сега, трябва да си гледаш къщата, да нема някаква книга, да нема нещо, което... Ви сега, послушай ме. Аз се моля и питам, Господи, има ли някаква книга в моя дом, който те оскърбява? И сънувам, че на раквата се нал един някакъв черен, грозен и седи там точно срещу книгите. И аз почвам да си правям книгите. Гледам, нема. И почнах да чета една по една. Аз имам една книга, почвам да чета живота на Исус Христос. И почвам да чета вътре. Мърсоти, глупости, лъжи за Исус Христос. И тая книга ми седи на мен в библиотека. Живота на Исус Христос някой ми е подарил. А тя е на антихристи са писали против Исус. Една книга. Изгориха и той си изчезна, той е черни.
Добре. Имала някаква такава книга, не я знае. Не я знаеш? Да. Аз само като виждам Исус Христос, викам, това е истинска книга. Е, да, да, ами аз така съм излъгам. Живота на Исус и го слагам в библиотеката без да го прочета. Да. Затова внимайте какво четете. Внимайте какво четете. Добре, ще се молим за теб. А как се казваш? Роза. Роза. Роза, като Роза. Армейското име е Наварт. Ива? Наварт. Преведена Роза. Роза, преведена на мой. Не, не, на арменски. Ива. Наварт, на. Наварт. Навас. Което значи Роза. Роза. Навас, Роза. Е, научихме една арменска дума. Навас. Добре, ще се молим за на вас, ще го бъдем това е демон. Така че на където да отидеш, на която и квартира да отидеш, той ще те тормози и ще те кара ти да почнеш да занимаваш нещо с окултизма. И ако има някакво откровение, нали, като се помолиме, ще трябва да се огледай си къщата, библиотеката, да не имаш нещо. Преди да почне събранието, брат Влади ме подсети, че си имал видение и така беше, и аз съм го забравил, за война ли беше нещо, че ще има опустошение, да се молим в тази връзка. Да падат ракети, там бомби, такива работи в западен парк. Еми, чух глас, да, нали, на сън ми се каза война. Ще потекат реки от човешка кръв. С първия удар ще бъде в Западен парк. Това чул, това казвам. Какво трябва да правим? Трябва да се молим. И да се молим и за нашите управници да не забъркат някоя каша. И нали, да се молим и да спре тази война в Украина. Избиват се там. Много сега. Той е много хитър. Праща чеченци да се бият срещу украинци. Е, защо? Защото руснаците не искат да се бият. Искат да се бият. И е станала някаква война, която тук се крие. Между руснаци, не руснаци, а между чеченци и някакви руснаци. И се избили едни други. И виждате какво става там. Ами, фашисти. Димчо, тук ли си? Да. Еми, брати казват, че ние с Димчо сме фашисти. Такива ли сме? Защото сме изгорили книгите на Ванга и на Петър Дънов. Нали, Бог да го прости. Отидахме, даде ни книгата на Ванга и на Петър Дънов, ние ги изгорихме. Молихме се, той стана, зачерви се, оправи се, зарадва се, жена му той. И след това са отишли там да новисти при него и са им казали, а, той е Димчо и Петър Велев са фашисти. Ние сме фашисти. Толкова са фашисти и украинците. Нали, от некое село там бабите са фашисти. Да, са първите фашисти евреи, между другото, да. Да. До сега не имало. Брата и сестри, да се молим за брат Мирослав, Бог да го укрепи във вярата, да прекрати болките и го освободи от обезвижването. Брат Юрий, защита от вражеските нападения за близките му, за покаяние и приемане на Господ Исус Христос, за Никола, съсед на брат Юли, болен от рак, за покаяние и укрепване във вярата, за сестра Розалия и за Кристина. Болният от рак има смъртни грехове, извършени да ги изповяда. Няма да стане изцелението без изповед. Ние ще се молиме за този човек, но е добре да посети църква, да се изповяда. Къде се изповяда, няма значение. Дали изповядам греха си на православен свещеник, на баптистки, методистки или който ще да е. Макар че нали, аз съм свидетел на това и трябва да го говоря, за да знаете, че грешат
фарисеите, пастирите, като казват, тия нема си изпадаме грековете. И го слушах някакъв по при библейска, там каква беше при... Лига. Да. Как да му си изпадаме свещеника, като той е по-грешен от мен, някакъв пастир. Как разбрах? Да, знам ли, какво като е по-грешен от тебе? Ако не си изпадаш греховете, ще ти умреш греховете. И трябва да ви го кажа това, защото трябва да знаем истина. Това го казва Вениамин Несторов. Вениамин Несторов разказва... Да, той разказва... Той го казва, Вениамин Несторов, за една жена, която е болна от рак. И ние не знам за кой казах, че трябва да се покажа. А, за... Че Дева Мария родила други деца. И аз си казвам, ще си умреш, ако ти продължаваш това учение. Ама, може ли да дойдем и един човек? Ами, аз живея на петия тъж, не мога. Викам, ние се качваме и на шестия, ако трябва. Но там имаше някакъв човек, сигурно, и затова не искаше да дойде. Сега, извинайте, че ви задържам. Трябва да го знаете това. Господ ми говори и казва, иди във 2-50-на църква и кажи, молите се години наред да дам дарба на изцеление на вашия пастир. Такава дарба няма да му дам. Ако искате да оздравявате, изповядвайте един други му греховете си и се молете и ще ви изцелява. Отивам, беше сряда, пастира казва, има ли някой да каже нещо? Има, аз. И му казвам това нещо. И той ми казва, брат Петре, това, че църквата се моли години наред, Господ да ви даде дарба на изцеление, не е грях. И ние ще продължим да се молиме за дарба на изцеление. Няма да получи. А по въпроса за изповедта, ние не сме православни, за да се изповядаме греховете. Ние си ги изповядаме на Господ. А Господ ги знае, бе, брате, какво ще му ги изповядаш на Господ? Какво да му изповядаш на Господ греховете, той ти знае греховете. Ама тук апостол Яко пише един на друг. Не. Ние няма да си изповядаме. Викам благодаря. Същата нощ сънувам сън. За тези думи пастира го сванем от амон. Отивам се на село, качвам се на влака и виждам брат Борис Игнатов. А, брат Борис, ще си пътуваме заедно и си говорим за Господ. Ти, бе, ти си казал, че пътяваме към Господ, че го сваля от амон, ама това никога няма да стане. Ви се, ако аз съм казал, брат Борис, може да стане, ама може и да не стане. Но ако Господ е казал, ама сигурно ще стане. Няма да стане! Знаете ли какво стана? Свалиха го. Годишно събрали и го свалиха от дъбло. Тодор Енчев. И тогава неговата жена включи срещу народа. Как не ви е срам да гласувате, нали? И тогава, нали, дойде Бог. Свали го от дъбло. За тия думи. Няма да си изпадаш. Това не е грех. И в същото време, говори езици, тълкуват, не знам какво правят и когато Бог проговори нещо, те го отварят. Те го отварят, защото те не са му казали. Това е истина. Разберете ми. Изповядвайте един други му греховете си и молете се, за да се изцелите. А ние сме свидетели. Но около 20 души от рак изцелени. И аз ги задавам един същи въпрос. На жените, изневерява ли си на мъжа ти? Да. На мъжете, изневери ли на? Да. И оттам е проблема. Оттам ти е проблема. Изповядаш греха си? Да. И Бог го изцелява. И Бог е изцелява. Обаче една жена от Брезник не я изцели. Защо? Викам, изневерява ли си на мъжа ти? Да. Колко пъти? Колко мъже? Двама. Обаче след това ми... Да, ама мъжът ми е вероятен. Как мъжът ти е вероятен, па ти му не се вероятен.
Еми, защото ме накара да отида да работя, ако не бе ходила да работя, да си седа дома, нямаше да му излега. Отидох на работа и там си съблазих. Абе, сестро, ти като ще се съблазиш, къде и да идеш, ще сте и в гората, ще се съблазиш и където. Не може да обвиняваш мъжа ти, че той е виновен. Покай се сега и ти го изповяда. Право на теб. Обаче покай се, че ти си виновна. Ти си виновен, че си издържа. Не, мъжа ми е виновен. И умре. От инат. Мъжа ми е виновен. А не може мъжа ти да е виновен. И така, изповядайте греховете си един за друг и молете се, за да се изцерите. Добре, друг някой, кажи се. Толкова много се радвам, че съм сред вас. Ама Елана, напред, че аз не чувам. Много се радвам, че съм сред вас. Дълго време не съм била. Трябваше да си оправям документи в община Марски. Аз бях в Поморие това лято. На квартира работа имаше, редуваха се периоди. И на трудности и така. Сега имам вариант за квартира, но все пак Бог да ми посочи правилното място. Така и най-нещо... Или не си дала тази нещо? Не съм аз. Сега го казвам. И има начини да се работи още там, където не приключват сезона целогодишно. Има най-обикновена работа. Помощник, кухня, други ищини и това. И така, но най-вече много се радвам, че така мога да съм сред. Да, че може би да се видим и се молим за страха. Добре, молим ти, Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, че имаме тая възможност да се събираме, да разсърдаваме в Твоето Слово. Молим ти, Господи, помилвай ни, благослови ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Съгрешаваме, отклоняваме се наляво, надясно, падаме, ставаме, но ето ти казваш от Словото си, който е паднал да стане. Моля те, Господи, помилвай ни, каквото ти съгрешихме, за думи, мисли и дела, до този момент. Спороси ми Твоята кръв и очисти ми от всяка наследствена обремененост. Унищожи всички клетви, заклинания. Да, Господи. Ето, Господи, има нещо и върху моята врата, всякът излизах. Господи, прости му на това, което го е правил и докарай го до покаяние. Помилвай го, Господи, защото не знае какво прави. Да, Господи. Молиме те, тия, които мажат вратите, които плюят по вратите, които вършат такива дела. Смили се на тия хора, защото те не знаят със слуги на дявола. Моля те, помогни им да се опомнат, да свестат и да дойдат от кръста и да намерят спасение на душите си. Амин. Ние те молим за тези дрехи, освети ги, очисти ги. Моля те, когато бъдат поставени върху телата на тия хора, посети ги, души святи, изпълни ги със силата си, поведи ги по правилния път, да тръгнат по Твоя път и да върват след Тебе, души святи, който ще ги заведеш под ножито на кръста, който ще ги заведеш в небесното царство, ако те слушат и ако имат болести, страдания, болки, моля те, Господи, цели ги и помилувай ги. Молиме те, Господи, за брат Мирослав, премахни тия от тежки болки в краката му, ето той ме търси често да си говорим часове. Разчита може би и на мене, но той трябва повече теб да те търси, да стича при тебе, а не при човеците. Мини се, Господи, за него и помилвай го, и цери го, и подари го на църквата. Прости му, че не повярва, когато имаше видение да не си прави, да не позволява да му взимат. От коста, Господи, ти казаш, ще се калцира и ние знаем, че нещата се калцират. Ние те молим да му простиш това неверие и да му помогнеш, Господи. И той да се покая напълно и да дойде до пълна вяра в тебе, да се хвърли в краката ти по обятията и да очаква от тебе, не от мене, за да не попадне под проклятие.
не от човеците, не от Павел Иванов, не от който и да е, а от Господ Исус Христос идва и царени. Алелуя! Молим те за брат Юни, има някои нападения. Той в събота каза, че е по-добре, но ние те молим да го защитиш и да го опазиш, защото и роднините му го атакуват. Ние те молим също така за Никола, със сет на брат Юли, болен от рак. Моля те да му даде спасително покаяние и сини да изповяда греховете си. Юли да му занесе един мирен договор. Ние вярваме, че ако той се изповяда по мирния договор от сърце, а не формално, ти ще изпълниш обещанието си и ще го изцелиш от този рак. Молим те за Розалия и за Кристина. Господи, ти знаеш колко тежко е на сестра Розалия и как се измъчва Кристина от този демон, който я атакува. Ние те молим да развържеш това момиче и да го освободиш. Молим те, Господи, за тази сестра, която е болот краката, и цели краката й. Докосни се до краката и цели ги, Господи. Молим те за брат Христо, който е дошъл от Бургас между нас. Помилвай го, благослови го, развържи го, отводи го и цели го. Молим те за тази сестра от Армения. Роза се казва на български, забравих на арменски, ще го запомна. Моля те, Господи, развържи, освободи от този предсказвателен демон. Тя на сега е казала, ще гледа на чаша. И той е пристигнал и сега измъчва и я преследва където и да отиде, в която и да отиде квартира, не може да си намери мир. Ние те молим да я развържиш, да я освободиш, ако има в квартирата и неща, които те оскърбяват, насочи погледа и там. Да очисти къщата си, да очисти дома си. Мили се на те и целия и помилва я, Господи. Молим те и за сестра Лили, предстои някакво изследване. Това изследване да бъде точно и верно, за да бъде изцелена. Ти си мощен да изцелиш преди да даде това изследване. Слава да бъде името ти. Молим те сега, мили, от глава на глава, от сърце на сърце. Душе свят изпълнили със силата си. Помажи ни с присъствието си. Изцели ни от всяка болест и от всяка немощ. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Изцелявай, премахвай болки в краката, в главата, в ръцете, в кръста. Изцелявай, Господи, очи, уши, изцелявай гърла, трахеи, храмопроводи, изцелявай стомаси, злъчки, черни дробове, бели дробове, изцелявай, Господи, генитали, изцелявай всяка болест и всяка немощ у народа. Изцели ни, Господи, изцелени ще бъдеме. Благослови ни, Господи, и благословени ще бъдеме. Славиме те, величаваме те, Свята Тройце. Молиме те сега за мир в България. Господи, мили се над България. Подари ни вярващи управници. Моля те, Господи, разкривай, изобличавай всички крадци и лъжци, които лъжат народа. Всяка лъжа да бъде разкрита, изобличена и да започнат да се страхуват тия, които лъжат. Слава да бъде името ти. Молим те, постави небесна стража над небето на България. Не допускай тук да прелети вражеска ракета. Не допускай да падне вражеска бомба над България. Молим те за Украина и Русия. При това безумие, вразуми ги, Господи, молиме ти, запази нашите брати и сестри в Украина и в Русия. Сатана иска едни други да се избиват, да ги изпрати на фронта, едни други християни да стрелят срещу християни. Да не бъде това. При това безумие, Господи, молиме те, бъди милостив.
към нашите мили брати и сестри в Русия, към нашите мили брати и сестри в Украина. Господи, защити, опази ги, слава да бъде името Ти. Алилуя! Молиме Те, Боже, помилвай ни, благослови ни, благослови домовете ни, благослови роднините ни, близките ни. Амин. Молиме Те за стравани и три очите. Амин. Господи, помилвай ни. Сине Давидов, смили се на тежко болните, които са по болничните легла. Алилуя. И да допускай да се развихри този коронавирус. Амин. Добри го този демон да напусне територията на София и на България. Амин. Слава да бъде на името Ти. Смили се на пострадалите от наводнението, но говори на сърцата им, души святи, и говори, че не е случайно това. Но това е наказание. Не е виновна гората, не е виновна природата. Виновен е греха в Карлово, греха в селата. Господи, дай спасително покаяни. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Дух Святаго, Господа, живоврящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Стойте така. Слушай, предсказвателе, който измъчваш тази моя сестра, с измама ти е подлъгал, а сега с истина напускай. Амин. В името на моя небесен Отец, в името на нашия Господ Исус Христос, в името на Святия Божий Дух, ти да порядвам вън от нея, запусти ти от нея, махни ти от нея. Отиви там, където Бог ти е определил място. Амин. Господи, ако става жена има клетви, ако има заклинания, ако има магиосничества, разруши ги, Исусе! Амин. Защото ти разрушаваш телата на дявола.
Алилуя! Разрушителя са на тяло живота на тази наша сестра. Унищожителя там, нека се е от Божите дела. Амин! Да кажа това, което беше последно. Като се моли за предсказвателния дух, за пепел, за роза, като се моли. Първото видение, което имах, е танк, който се движи с вдигнато оръдие напред. И след това пак се молихме за Мирослав и виждам един автомобил от началото на 20 век. Старите коли още, Форд Т, да речем. Ами има някакви разправи, той може би със съпругата си, защото им е тежко, те го боли крака, не могат да спят по цели нощи. Милост Господи, но аз го разбирам, той ме търси често, нали, по скайпа там ми звъни, но да не разчита на мене, да не разчита на Пламен Петров, да не разчита на Илия Миланов. Защото аз ви казвам на такива хора, и Пламен Петров, и за Илия Миланов, нали, нищо лошо няма, но ние сме свидетели на хора, които, нали, са се молили за тях и никакъв резултат. Нали, знаеш, Димчука знае за много, никакъв резултат. А те пророкуват и казват, след 5 дена ще бъде здрав. И нищо не излиза. След 7 дена ще бъде здрав и човек умре. Така че то и аз може да съм се молил за един човек и той да си отиде, ама не са пророци. Да си гледат там молитвите за изцеление. Ако е и бе говорил Господ, нека да говорят. Така да. За Христо на Пантелей. Значи виждам един кацнал гълъб, на който са му отпуснати крилата. Просто му висят крилата на гълъба. Така... Има тук един брат, който на Цецка се молихме, нали за него беше. Са му отскубнати крилата. Затова трябва да внимаваме, нали, отскубнати крила, какво? Нали, не, това беше за една сестра, която се отрекла от кръщението със Святия Дух и била е заблудена, нали? И се молиме за нея и той, т.е. обратно, той Антонет вижда това видение, че тая жена е с отскубани крила. Това гълъб с отскубани крила. Той моли да хвърли хвърчи такъв гълъб. Ама не може. Затова има опасност да не... Гълъба, нали знаеш за какво става дума? За Святия Дух. Святия Дух да внимава Христо. Защото ако извърши някакви покури Святия Дух, нема никаква полза да живее на тази. Директно заминава зал. А кога ще похули святия? Когато е в компания на богохулници. В компания на богохулници. Нема да се усети как ще го подлъже лукавя да похули святия. От оскубени или от... Моля? Е, отпуснати. Отпуснати крила. Отпуснати крила. Така ги влачи все едно крила. Да. Просто е кацнал гълъба и крилата му висят, падат дори до земята. Но не са отскубнати, цели са. Да внимава на себе си. Така, за брат Юли, който има проблеми, виждам двама мъже да се дуелират. Еми, трябва да се противи. Единият мъж е Юли, другия е дявол. Така. За Христина. Значи средно голямо черно куче, а мала е бясно. Еми демоне това. Това куче е демон въобще. Трябва да отидем с Димчо. За Роза. Значи карта от тете карти има едни... не се сещам. Те имат имена, но обърнато сърце с дръжка. Такива фигури. Черно ли беше? Не, червени.
Черното е друго, черното е каро. Черната... Как ще е каро, черното? Поне това го знам. Да. Карото е червено, вежди. Дама пика да не. Еми, сърце с обърната. Нещо дама пика, нещо чувало ли си, нещо да сте участвали. Дама пика. Да е играла карти? А? Не, не, Рос. Да, тя. Нещо на карти? Не, дама пика. Да е викала, викала ли е духове? А гледала ли си на карти? На карти гледала ли си? Не, не. Не си? Само, че има един вид, където съм гледала, какво оставаш. А, пасианс може би. Пасианс? А, пасианс. Да. Също? Това е също гадание. Това е също гадание. Между другото, аз съм гледал на карти. Не съм гледал, ама така си, моята леля гледаше на карти и от селото тичат момите и тя знае коя мома, кой харесва, кой Евгений, коя мома харесва. Ами по вечерно време ще срещнеш един рус човек, той те харесва, това и дай хи-хи-хи, ха-ха-ха, хи-хи-хи. И аз като разбрах, че това гледа на карти и играх, и викам, Лелио, отидах на село, може ли да ми дадеш картите, защо са ти? Ами да си гледам. Я па ти, па верваш ти. Викам, абе дай да си гледам. И тя извади картите, на печката гореше така и малкото. Отце, бум, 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 и аз картите, бум, горе. Кво направи, бе? Ами викам, Лелио, голем грех било да се гледа така ли? Ау, еми добре, че ги изгори. Разбираш ли какво трябва да правиш? Гориш ги или спираш? Отдавна съм. Защото, ето тя започва да, тя си знае това. Това говорим, баламосва ги, обаче идва такъв дух и почва да им познава. Те, ей, верно, така стана. И като те вържи такъв дух, после иди се оправи. Така че бягайте. Дали е на карта, дали е на... Тук на Лъвов мост се наредили една голема опашка хора и аз питам там, минавам оттам, викам, каква е тази опашка, бе, какво? Вика, една ромка, вика, брой глупаците в България. И как ги брои? Ми гледай, вика, на Боб. Гледай на Боб. И народът се наредил на опашка. Абе, какво ще гледа на Боб, тя ги лъжи там. А той, а не е тя. Той ги лъже дявола, а не е използван. Така, за изцеление на различни болести. Мъж пише на пишеща машина. Може би пише болестите или не знам. Господ записва нуждите. Да. Така, за управлението на България. Господ има план за управлението на България, но ще стане по трудния начин. Значи, така, слушах ги експерти разни, други казват, при тези много избори, накрая ще се стигне до смяна на политическата система. Това е. Защото... Ами, аз трябва да ви припомня нещо. Сънувах Сталин, че говори на централната гара, идва при мен и ми говори, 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 но не знам какво ми говори. И накрая ме пита, така ли е? А викам, не е така. И след това го виждам, че пред църквата Света Неделя на площада говори, но беше интересно, беше висок, строен такъв, защото той е нисък, е, че, да, висок, с панталон, така с костюм, бежа в костюм и говори на народа и пита народа, така ли, и народа вика, не е така. И след това отиде и влезна в президентството. Това е единият съд. И там му казаха, че е така. А там може да съм казал, че това е така. Не знам дали съм му казал, не съм чул. Но, когато бех там и той отиде в президентството и се обърна към банката, на банката видех с е такива букви написано. Ленин и отдолу, како беше името, Ленин, Владимир Илич с малки букви.
а отгоре е такива букви Ленин. Значи има опасност да дойде комунизъм в България. То това е целта. Всичките тия разправи, тия дето искат да правят референдуми, това е да се върне назад. Не може историята да се върне назад. Няма да стане. Не може да стане, разберете го. И сега има християни, които казват, ние не трябваше да се съгласяваме с НАТО и Европейския съюз. Ако не бехме се съгласили, България щеше да бъде унищожена. Защото преди това съм увъщен, като съм бъв на Бачо Киро и някой донесе една карта на България. И я сложи картата на България. И започна да реже. От тука, отгоре, от тука, от тука, от тука. И говори там в храма и казва. Ако българите не се покаят, България ще изчезне от картата на Европа. И тогава аз питам, ама как може, има християни в България, има честни хора. Какво ще стане с тия българи? Ще се образуват нова България на американския континент. Чувате ли? 350 000 българи президента каза, че има в Чикаго. 350 000 казаха, че има в Лондон. И не знам колко хиляди и колко милиона са станали вече на чужденците. Ако българите не се покажат, че ни измете Господ. Няма да стане да се върнем сега към братския съветски съюз. Не може да се върнем. Свършено е. Ние ще ги уважаваме руснаци, ние сме благодарни на тия руснаци, които са умрени за освобождаването на Плевен, но се крие, че голяма част от освободителите на Плевен са украинци. Защо не го казват? Украинци са пробили фронта в Плевен. Те са планили този пашата. Осман паша. Те са го планили, украинци. Ама мълчат, нали, руснаци са ми отвори. Аз съм съгласен и руснаци са били от сибирци, нали, от Сибир имало руснаци, от не знам, от други там губерни. Имало е всекакви, нали, ние сме благодарни на всички. Но кой, знаете ли вие, че е имало такива, които са от тия републики, сега тук, където беха от Югославия, са дошли да се бият за освобождението на България. Черногорци? Черногорци са се били за сърби, черногорци, поляци, финландци. Ние на всички благодариме. А не може само на един да благодариме. И когато се говори така на събранията му по митингите, се дразнат другарите, че трябва само руснаци. Тебе не са само руснаци. И руснаци са загинали на територия. Има кръв пролята на руснаци. На украинци, на сърби, на поляци, на... ние трябва да сме благодарни на всички. На Шипка е имало два украински полка, които са се били заедно с ополченците. Така че... Нали, аз прочетах тази книга на този, какъв беше там свещеник. Той е придружавал украинците и той описва цялата история на Плевен, какво се е случило. Нали, турците са били много добри снайперисти, почти са им избили командирите. Убиват, стрелят командирите. И той пише свещеник. И нещо стана с войниците, като че ли побесняха ви. И като се натигнаха, минаха това редут и плениха Осман паша. Нали, от това те са видели, че ми избиват командирите. И е възможно такъв, нали, стрелец да ударен и да убил Ботев, макар че сега викат българин го уби, то го уби, не знаем. Не знам. Когато не знаем, казваме не знам. Казвай, Панчо, че мога да... Така и за Роза, за предсказвателния дух, един петел кукурига. Какво ще значи това петел? Да не се отричаш по никакъв начин от Исус. Защото той ще те накара сега, ще създаде такава ситуация, да, че някой, когато ти много го уважаваш и много го, нали, някой атеист, и може би да се подиграе с Исус,
или да ти каже, абе Исус Христос е бил мит или нещо такова. На никакъв начин, защото мисълта ми е, че си така минава мисъл, апостол. А ти някога отричала ли си се от Исус Христос? Никога. Никога? Никога. Да нема такова нещо за апостол Петър? Никога. Никога. И да не се отричаш никога? Да, по никакъв начин. Аз ти кажа това, понеже на мене са ми говорили, другаря Владимиров ми казва, Лися, искам да ти кажа, ти си добър работник, не знам, почва да ме четки и накрая. Обаче, си много заблуден ми. Исус Христос не е съществувал. Това е митическа личност. Той е мит като крали Марк. И тогава аз го попитах. А ти обичаш ли го? И той като скочи и така. Мразя го, мразя Машия Христос. Това доказва неговото съществуване. Как? Еми как можеш да мразиш нещо, дето го нема, бе? А това съм го научил от този техния в Москва. Имаше университет по атеизъм. И техният декан робил се и много книги, и много религии. Чел, чел, чел. И на едно събрание казал, другари, има ли Бог? И те, няма Бог. Е, добре, щом няма Бог, защо сте стиснали умруци срещу Него? Като го нема, какво? Какво сме стиснали умруци срещу Него, като го нема? Така че, ако ти дойде такъв момент, некой да ти каже, той ми каже, обичаш ли го? Да видиш как ще реагира. Обичаш ли Исус Христос? Още един грех съм направила на 20 години пак. Иска да каже грех. Сеща се за още един грех, който иска да изповядва. Да. Ние с учениците събрахме и извикахме дух. Ето го. Ама той Господ действа. Сега Святия Дух действа върху тебе. И ще ти припомни и други неща. И казваш, Господи, извинявай, така, прости ми, извинявай, прости ми, Господи. Ма не се очудвай, защото аз бех на гости на професор Денев. Декан ли беше? Да. Декан на тогавашната академия. Богословския факултет. Богословския факултет. Да. И си говорим с него. Имаше дъщеря, ученичка 9 клас, Клементина се казваше. И тя пристига към 9 часа и вика, Клементина, къде по това време? Къде скиташ? Къде ходиш? Ма вика, тук в беседката бехме. И какво правихте в беседката? Ма вика, викахме духа на Хитлер. Какво? Ма как ще викате духа на Хитлер? Еми, татко, искаме да го питаме дали ще има война в България. Абе, как ще питате Хитлер дали ще има война, бе? Вие разбирате ли децата какво правят? Майки! Питайте дъщерите си и децата си. От любопитство вижте какво става. Викахме дух. Викахме дух. Едно момиче, извинявайте, че много си забавя. Един баща беше довел дъщеря си в Света Неделя да се моли свещеника там нещо за дъщеря си. И излезнахме върха на двора и ние нещо говорехме и той ме попита. Нали, дойде при мен и вика, може ли да ви задам един въпрос? Да, кажете. Абе ние дойдохме, вика, ходихме при Ванга, вика, за дъщеря ми. Нещо я мъча, нещо време се изтраска, не мога да спи, нещо става с това момиче. И Ванга, какво ми каза Ванга? Еми като се ожени, тя ученичка 8 клас, еми като се ожени, вика, ще спре, ще почне да спи. И до тогава какво да прави, да не спи ли? И викам, сега момиченце, искам да ми кажеш истина, ако искаш да спиш. Викахте ли дух на некои умрел човек? Да. И тая ми, да, викахме. Баща вика, ма как се занимавате, викате духа? Еми татко, един обощар имаше до училището и беше много добър човек. И ние ходехме при него на лап му обед, нали, ученичките през междучастието, и този човек взема, че умре, ви. Той беше много добър, ви. И това решихме да го викнеме на такъв. Сега да го питаме някоя работа.
Момичен се, не се е явил този добрият човек. Явил се е лошия дявол. И от тогава имаш този проблем. Сега се помолим за тебе, но никога през живота си да не си се съгласила на такива любопитства да питам. Така че Бог да те благослови, да знаеш, че Святия Дух те накара и те при да го изповядаш. Простено ти. Ще почнеш квартирите да се оправят, нали? Ще има мир. Добре, привършваме. Бог да бъде с тебе и с всички нас. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата ми на това място. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. Бърка се, защото за нея ви дах една светлинка на главата. Слава Богу! Радвай се! Радвай се!